В нокаут има колосално разнообразие от ластик. Всекъв метраж и размер и километраж има и дебелина. Ластиците може да се използват както за загрявка, така и за цялостна тренировка. Не е подходящо да се работи с ластика ежедневно. Хубаво е през 2-3 дни да се работи с ластика. 2 пъти, 3 пъти седмично е достатъчно да работите с ластик. Може да работите за горна част, за долна част. Комплексно с ластиците може да работите. В професионалния спорт борците работят най-много с ластици. В бокса също се използва ластика и съответно за всички видове спорт с топка го използват за долна част на тялото. Другите вид, по-малките ластици, които са подходящи за долна част, се използват от спортисти, които играят с топка. Важно е да ги съхранявате вашите ластици на подходящо място, да не са на пряка слънчева светлина, това е основното, и да не бъдат мокрени. Запазвате и да ги имате за по-дълго време. Хубаво е в началото да започнете с ластик,